В една красива гора живееше малко зайче на име Ноно, което обичаше да играе с приятелите си. Но Ноно беше много бърз и не чакаше другите, затова те често се изморяваха и го изоставяха. Един ден приятелите му решиха да не играят с него, защото не проявяваше търпение. Ноно се почувства тъжен и разбра, че играта сама не му носи радост. Но приятелите му дойдоха да му помогнат и го научиха, че приятелството изисква търпение и грижа към другите. От този ден нататък Ноно стана по-добър и потърпелив към приятелите си и заживяха щастливо заедно. Ноно и приятелите му усетиха истинската радост от играта, когато споделят времето си заедно. Те откриха, че най-ценните моменти в живота идват, когато са заедно, споделяйки радости и предизвикателства. С новото си разбиране за приятелството, Ноно започна да преживява всеки ден като ново приключение с неговите приятели. Те се отправиха на експедиции в гората, откривайки нови места и създавайки незабравими спомени. Ноно и приятелите му изградиха свое собствено място за игра, което стана символ на тяхната приятелска връзка.